Здравейте! Аз съм Таня Вучева и съм на 47 години. Дойдох за първи път в студиото на Дешели през юни тази 2013 година с доста проблемна кожа, смесен тип кожа, мазна към суха и обратното, с разширени пори и доста силни бръчки. Имах черни кръгове под очите сутрин, когато повече съм изморена от работа. За тези няколко месеца това, което постигнах с кремовете и фитотониците, които ползвам, това е едно изглаждане на дребните бръчки, едно ново чувство на кожата за лекота. Няма това чувство че кожата ми е мазна. Просто чувствам се друг човек, като че ли по-млада. Бръчките, които са по-малките около очите, намаляха, черните кръгове почти изчезнаха и общо взето съм щастлива, че ползвам тези продукти, казано накратко. Резултата е видим и за моите приятели и съседи, които сутрин ми казват: "Ма ти ли колко часа спах тази нощ, защото лицето ти изглежда много отпочинало?" Казвам им, това са малките тайни на големите неща. Не съм споделяла, най-вече пред мъжката част на състава, за какво и да реч, но определено ефектът е на лице и аз се харесвам повече. Това е.